Да си хакер. Да си хакер. Снайпаха го. Така. Не! Епичната битка! Сега спайма стабва. О, не! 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 О, не бе, брат! Не бе! Защо всеки път бе? О, не бе, брат! Не бе! Защо всеки път бе? Утре меме блоуаут аудио. Утре меме. Блоуаут аудио. Нека се върнем на... Кошка е защита ми. Къде? Чакай, дай да го видя. Кошка е защита ми пресли. Аме, добре. По-бяла отколкото очаквах, по-светъл блед. Аз не знам как изглежда в твоя текстчер, пак му при мен е много яко, много е бъгнато. Ето ж. Някой бъгвал ли е кораба? В смисъл, дето излъжа отвънка ли? Аз съм Не, вътре в самата графика успях да вляза някакси в кораба, както беше на Войда. Дето се пълна ти. Фак, вкараме вътре! Оп! Оп, момчета, готови сме! Навънка сме! Фак да полис! Фак да полис! Фак! Направи го! Бати готика чупи всичко лата. Фак, паднах от кораба! Вече... Ти беше странно. Окей. Всяка игра. Що е? Защо нека не бъдеме гадни, Втори опит, момчета, успяхме да видим всяко едно отгоре върху кораба. Аки, тъй как гледам ще правим валкир. Момчета, Виж ли? кораба ви отвънка, знаете ли как изглежда? Няма нищо, човек, даже няма... What the fuck? Как излезе? О, шит, главата ми изчезна. Рип! Добре. И сега какво? Трябва да скокна в бездната ли? Къде ми е задната част на кораба? Трябва да Готик трябва да стартирате мисия, иначе няма да можеш да натиснеш ескейпа. О, стоп! Качих се върху тази... Качих се върху тази стая. Качих се върху стаята, дето... О май гад, спойлери. Ами, както и да е. Качих се... Нашия герой, който го мързи да стане. Така се чувства и Готика. Всяка сутрин Готика става. Така се чувства Готика всеки път, като става. Знаеш кой жена ми ще очисти. Аз смятам, че те ще се справи. Оли има тука. О, фак! Това живот ли е? Добре, време е да си ходим. Дано тази врата да е по-хуба. О, шит, имам деца. Лягам си пак. Дъщи. Дъщи, искам да табарна. Искам да побарам лицето ти. Но не мога, защото играта не ми позволява. Ски беше тази магия, дъще. The fuck is this? Шатана, пляскам аз сега, ще вкарам към шика в задника, сам дата намеря, къде си ся коста, снайпер ела тука. Не, полека е това. Полека. What the fuck стана с масата? Тая маса се появи там, от нещото. И вестника някак си е тук. И по... Кво се случва тука, бе? Анатема! Анатема! Магии! Викнете екзорциста! Какво? Как? Добре, няма проблеми. Всичко е наред. Сега къща стават неща. Трябва да дойде попа. Малко тамян да пални, малко света вода. Да разплиска наравно дясно.